Здравейте, деца! Днес сме се събрали да направим една от най-интересните дейности във връзка с нашия проект Училище за всички. Всичките деца от нашето училище са участвали в една или в друга дейност, свързани с този проект. Сега най-интересната дейност, защото вие ще станете герои в една истинска сценка. Идеята на тази сценка е да развие у учениците умения за общуване, сътрудничество и емпатия, чрез творческо пресъздаване на реални истории за приятелство и взаимопомощ. Дейността носи името Клуб малки истории за големи мостове. Целта е учениците да подготвят кратки представления, сценки, вдъхновени от реални истории за приятелството, толерантност и помощ, като по този начин да изградиме ценности, да се уважавате, да се разбирате и да не се карате. Мост от думи ще е кратка сценка, която ще покаже как добрите думи могат да променят отношенията между учениците. Целта е да се развие умение за позитивна комуникация, за добро държание помежду си и като ви поставим в конфликтна ситуация. Тоест, първо ще направим конфликтна ситуация и после ще ви покажем как може с помощта на добрите думи да разрешите конфликта и да станете още по-добри приятели. Така, трябва да научиме, искаме да ви научиме, т.е. не трябва, искаме да ви покажем как добрите думи могат да преминат и в реални действия. Как като бъдете добри едни към други, ставате по-добри приятели. Хайде сега да ви разкажа днес какво ще правим. Ще заснеме сценката нашия клас заедно. Тя ще покаже как добрите думи могат да променят отношенията между учениците. Целта е да се научи на позитивна комуникация помежду си и на уважение, като преживеете конфликтна ситуация и я разрешите чрез добри думи и послания. Искам да ви попитам нещо. Замисляли ли сте се, че думите могат да правят хората щастливи, но могат и да ги натъжават? Моля те да ми кажеш как се чувстваш, ако някой ти каже браво? Как ще се почувстваш? Добре. Добре ще се почувстваш. Ти как ще се почувстваш, ако някой ти каже, ти си добър приятел? Много чудесно, много приятно. Добре. Как ще се почувстваш ти, ако някой ти каже, радвам се, че си тук? Много приятно. Добре. Ти как ще се почувстваш, Силвестър, ако някой ти каже, браво, Силвестър? Много приятно, много надъхвам за планът. Супер. Сега искам да ви го питам, ако някой ви обиди и ви каже нещо неприятно, как ще се почувствате? Лошо. Ще бъдете тъжни, нали? Ще бъдете тъжни, нещастни, ще бъдете обидени, ще бъдете наранени, нали така? Виждате ли как една добра дума може да помогне на човек да се усмихне, а една лоша дума може да го нарани? Думите са много силни. Трябва да внимавате как ги използвате, да не се обиждате и да използвате само добри думи, за да не си разваляте приятелството помежду си. Защото думичките могат да направят мост между приятелите. Днес ще покажем как с добри думи, уважение и разбиране можем да променим една неприятна ситуация и да станем по-добри приятели. Сега, хайде да започнем задачата. Поставям ви задачата да почнем да рисуваме темата нашия клас заедно. Всеки от вас ще нарисува нещо красиво на листчето. Хайде, Силвестър, да започнете да рисувате. Усмивка, сърце, рисувайте деца, слънце, добри думи, нещо, което ще ви зарадва, ще ви направи щастливи. Най-важното е да направите... Рисувайте? Добре, най-важно е да направите, да работите като екип, за да направите един красив проект. Хайде сега да ви кажа стоп и да направим сценката. Анна Мария, искам всичките деца да ти кажат нещо обидно, нещо за твоята рисунка. Хайде започни. Много добре рисуваш. Ти какво ще я кажеш, лоши думи? Много ти е грозна рисунка. Силвестър, ти? Много ти е грозна рисунката, аз искам да правя проект с теб. Добре. Анна Мария как ще се почувства? Нещастна. Добре. Хайде сега да видим какво направихме ние. Наранихме Анна Мария и я накарахме да се чувства нещастна и тъжна. Хайде сега да видим какви думички трябва да направим, за да промениме ситуацията и да се извиним на Анна Мария. Ти каква хубава дума ще й кажеш на Анна Мария? Мария, извинявай. И какво ще й кажеш? Нещо хубаво, което да я усмихне? Че рисува хубаво, примерно, нали така? Мария, много трудно рисуваш. Ти какво ще й кажеш?
Много ти е красива рисунката. Я виж какво хубаво сърце е направила. Страхотно. Силвестър, ти какво ще й кажеш? Много хубаво рисуваш, искам да правя с теб проект. Хайде сега всички да отидете при нея. Анна Мария, ти вече не си ли щастлива? Казахте ли, извинявайте, забравихме вълшебните думички. Хайде. Извинявай, Ана Мария. Хайде сега всички вземете своите рисунки, идете при нея. Обърнете вашия проект. И искам всеки един от вас, обърни го напред, всеки един от вас, сложи го на масата, да напише по едно квадратче едно сърце, едно слънце или да напише нещо за приятелството. Всеки да напише. Хайде. Силвестър, елай ти. Да. Ето от тази страна. Първо момичетата, после ще направите място и на него и той да напише. Ти ето там имаш квадратче, рисувай в него. Няма значение в кое квадратче. А нали работите в екип? Защо не сте направили място на Силвестър и той да дойде? Айде! Силвестър, и там има едно празно квадратче, нарисувай едно слънце. Къде? Готови ли сте? Да. Айде сега да дигнете проекта, да го покажете срещу нас, да си вземете и рисунките. И какво ще кажем, като свършат всички? Обърни проекта насам. Чакай, тя довърши ли си изречението? Той не е довършил изречението. Айде, обръщай. Вземете си рисунките. Къде е твоите рисунки? И какво ще кажем? Какво ще кажем? Нашият клас заедно. Нашият клас заедно. Нашия клас заедно.